Здравейте! Аз съм Павел Царев, карам за Insomnia Playwood и сега ще ви покажа как се прави хардфлип. Най-интересното при този трик е, че е комбинация между два трика. Заден покшов и кик. Най-хубавото използване на този трик е когато попнете дъската, облягате раменете назад, за да може самия скейт да излезе пред вас и да виждате какво се случва с него. Защото при положение, че се наведете много напред, той бяга назад и няма как да стъпите трика. Освен ако не сте петкокашелеца. И другото интересно е, че този трик трябва да се прави постоянно навсякъде, за да се добреете, хубаво да стане както трябва. Аз лично слагам краката задни за заден покшов и предния по средата на дъската като за кикфлип и се надявам да ми лепи. Искам да пожелая на всички скейтери да правят много хардфлип, защото това е най-хубавият трик на земята. Благодаря! Само да кажа, гледайте Rolling Days сайта, защото това е най-готиният сайт в България.